прият единен план за управление на природния парк. И това продължава вече с години. И е констатирано през всички тези години и не са взимани никакви мерки. Кой в крайна сметка трябва кой е отговорен за приемането на този план? Естествено, че на първо място преди всичко директора на съответната институция. Не го приемали в министерствата. Ви ще отиде, ще легне пред министерствата, ще го прескочат два пъти, на третия път ще му обърнат внимание. Аз така бих постъпил. Какво значи да работи една институция без план за управление? Второ, искам да ви кажа, че там има едно абсолютно непрекъснато текучество на специалисти. В момента за последните 3 години 9 човека са напуснали дирекцията. През щат 13. 9 човека. И сега екипа не е пълен и работи с 3 експерти по-малко възлови. Това какво говори? Текучество, липса на мениджърски подход в управлението на съответната институция. Второ, по никакъв начин не се изпълнява годишния план за дейностите, които се финансират от държавния бюджет. На 50% изпълнение са 50% от бюджетните средства са неоползотворени. Че бюджетът отпуска и средства, които не могат на всичко отгоре да бъдат оползотворени, после се оплакват, че нямало пари. И големия проблем. Значи, знаете, че там има и се изпълнява един проект устойчиво управление и устройство на територията Природен парк Странджа, който е финансиран от ОПОС. Тук липсват възлови експерти в изпълнението на този проект. 2 липсват, 4 са назначени, които през по-голямата си част въобще не стоят на място, където трябва да изпълняват своите функции, и по този начин се застрашава изпълнението на плана. На практика към момента се констатира, остават само 10 месеца, за да бъде изпълнен този проект, да се изпълни по-малко от 10%. Значи общата стойност на проекта е 5 милиона, бил е 7, 2 милиона е така доброволно от директора са едва ли не върнати, казали нямаме нужда ни от тези милиони, но дори и 5 в момента е под 10% изпълняемостта. Много е интересно как следващите 10 месеца ще бъде усвоен този проект. Всичкото това нещо показва един абсолютно сбъркан, неправеден, лош подход и тая раздяла е абсолютно логична. И аз се очудвам защо през всичките тези години, когато са констатирани тези нарушения, този човек не е бил освободен. И за да не бъде благословен, тук съм ви донесъл нещо, което няма как да го вземете от интернет, както каза колегата. Всеки може да си влезе в интернет. Това е доклада, който е правен проверката на работата на господин Златаров и е с дата 6 месец 2012 и на базата на тая проверка и на базата на този доклад има една заповед на Министерството на земеделието и храните, ето е заповедта, която е с дата 26.10, която накрая завършва така. Наказваме инженер Стефан Златаров, директор на дирекция на Природен парк Странджа, с дисциплинарно наказание предупреждение за уволнение. Забележете, това се случва 26.10.2012. Не е уволнен господин Златаров по простата причина, че по това време той е координатор на политическа партия ГЕРБ в Малко Търново. Това е нещото, което колегите услужливо пропускат да споменат, когато говорят за политически уволнения, назначения и така нататък. Между впрочем, една малка поправка. Месец или два преди това той е сдал поста, но го е сдал след доклада, който е излязъл, а това е решението. Има 4 месеца. Между тези 4 месеца той е сдал поста. Явно и в ГЕРБ са разбрали какъв огромен гаф правят, държейки по този начин човек на тая позиция. А за какво е било предупреждението за уволнение? В резюме ще ви прочета. Най-важното нещо. Система за финансово управление и контрол не е актуализирана, не съдържа всички необходими елементи. Към документи за поемане на задължения са прилагани контролни листи. Системата на двойния подпис не е прилагана при всички документи. При одитирания период са изплащани разходи, с които системно са нарушавани разпоредбите за Закона за устройство на държавния бюджет. При всички разходи за командировка в чужбина не са спазвани изискванията на член 3 от Закона за счетоводството. Към служебното досие на главен счетоводител е приложена диплома на руски език, която не е легализирана от някакъв си Московски кооперативен институт, главният счетоводител. През целия аудитиран период с разходни касови органи са изплащани сума на служители за сметка на други лица без пълномощи. Изплащани са фактури без данни за количество единна цена, без подпис. И така нататък. Сключване са договори, изплащана работа с съществени пропуски. Тук цяла страница са изредени пропуски по фактурите. Гражданските договори не са подписвани от главния счетоводител. Няма данни за количество, единични цени и стойности на отделните обекти. Инвентаризационните описи не са подписани от директора на парка. Актовете за брак с непопълнени основни реквизити.
ДПП Странджа не са изпълнени указанията на Сметната палата и така нататък, и така нататък, и така. При приемане на служебните автомобили е констатирано несъответствие в показанията на километража и пътния лист, причини за които не са изяснени. Това са само констатациите, а самия доклад е много голям и там има наистина вътре цитирани. Аз сега ще се въздържа, но колегите наистина продължават по този начин да ги приказват безотговорно тия неща. Колежката Караянчева последно във всяка неделя, нали, си позволи пак да говори за политическо уволнение в парк Странджа. Тогава ще извади и доклада и вътре са цитирани и конкретни фирми, и конкретни нарушения, и конкретни имена, за да се види и много интересно ще ми бъде, като излезе в момента аудита, който се прави на този доклад, да се проследи взаимосвързаността между определени фирми, изпълнители на проекта и, да кажем, лица от публичното пространство. С това ще спра.